Здравейте! Намираме се на върха на курорта Фреджус. След малко започва старта за Купата на Франция. Участват двама от финалистите. Тома Боянов от екипа на Раковски България 16 и Ивана Боянова от екипа на... Не знам. От екипа на не знам. Тя обезумява от радост. Така, по една дума от състезателите преди старта. Ами той съм че аз ще спечеля, така че няма какво да се говори. Аха, сега претендентът за титлата какво ще каже? Разбира се, тя е много бавна и не може да прескочи. Така. Разбира се, че аз ще. Добре, сега ще видим. Ето го и учителят. Здравейте! Ето го и учителят. Сега ще видим и другата състезателка. Казва се Ния Номер 4. Ния Барова. Ето, здравей Ния. Здравей. И сега треньора на женски отбор. Ина Барова. И репортера. Да. Дайте и репортера, снимай си ти. Се представих. Представи се вече. Така, започвайте, готови. Оле, къде е състезанието? Старт! Додолу! Додолу! Ха! Ху! Ха! Пребиха се първото, ма. Той става. Какво падане! Какво падане! Невероятно! Невероятно! Какво шоу! Какво шоу! Ето, първи участник падна, но друг ще го смени. Какво шоу! Продължаваме! Играта продължава! Ставайте, ставайте, ставайте! Иван убедително води. Каква джентълменска постъпка. Изчаква падналите. Ето пристига Тома Боянов. Някой му казва светкавицата, други грамотевицата. Състезанието продължава.
Айде, шампиони! Оспорвана борба. Тома Боянов на финала. Зад него Ивана. Много малко и трябва на Ивана да вземе победата. Бързо и победител е Тома Боянов! Достоен победител Ивана Боянова. Ей, изчакайте, победители, изчакайте! Изчакайте! Моля, последни думи за победителя. Последни думи, интервю. Кратко интервю победителя. Кажете на финала. Как се чувствате като победител на РЗ? Да си победител в това състезание е истинско удоволствие. Но, весело нямаше. Какво ще направите с наградата от 100 000 евро? Първо ще си купя яхта и ще си заведа къщата. После ще дам дарение на ски пътищата в България. А с остатъка от 99 000 евро? Ще си дам на децата, ще си купим скъпи играчки и това. Браво, браво! Искам и аз да съм победител следващия път. Довиждане, до скоро от Франция.